Здравейте, аз съм Фреди БГ. Днес ще се потопим в таинствения и емоционален свят на последната зодия от зодиака – Риби. Рибите са воден знак, управляван от Нептун, планетата на илюзиите, мечтите и духовността. Те са душата на зодиака. Като воден знак, рибите са изключително адаптивни и емпатични. Те усещат емоциите на другите като свои собствени. Тяхната връзка с Нептун им дава невероятна интуиция и способност да виждат отвъд физическия свят. Нека започнем с добрите черти. Рибите са може би най-състрадателните хора, които някога ще срещнете. Тяхната способност да се поставят на мястото на другия е безгранична. Те винаги са готови да предложат рамо, на което да поплачете. Рибите често имат шесто чувство. Те просто знаят нещата, преди те да са се случили, благодарение на силната си връзка с подсъзнанието. Креативността е тяхната суперсила. Много от най-великите художници, музиканти и поети са родени под този знак. Те не просто създават изкуство, те живеят в него. Светът на фантазията е техният истински дом. Рибите са безкористни. Те биха дали последната си риза на някой в нужда, без да се замислят. Те са изключително гъвкави. Подобно на водата, те могат да променят формата си, за да се впишат във всяка ситуация или компания. Тяхната чувствителност им позволява да оценят малките красоти на живота, които другите често пропускат. Рибите са вечните мечтатели. Те вярват в чудеса и носят магия със себе си, където и да отидат. Често ги наричат старите души на зодиака, защото носят в себе си мъдростта на всички предходни знаци. Но всяка монета има две страни. Нека разгледаме и предизвикателствата, пред които са изправени рибите. Една от най-трудните им черти е склонността да бягат от реалността, когато тя стане твърде груба или болезнена. Те са толкова чувствителни, че често се чувстват претоварени от света и могат лесно да изпаднат в меланхолия. За рибите е трудно да казват «не». Те често позволяват на другите да прекрачват границите им, което води до изтощение. Тъй като виждат всички гледни точки, вземането на окончателно решение може да бъде истинско изпитание за тях. Понякога рибите могат да се подхлъзнат в ролята на жертва, чувствайки се неразбрани от целия свят. Тяхната доброта ги прави лесна мишена за манипулатори, които се възползват от желанието им да помагат. Настроенията им могат да се сменят бързо, от еуфория до дълбоко униние, често без видима външна причина. Те са склонни да идеализират хората и ситуациите, което неизменно води до разочарования. В моменти на претоварване, рибите могат да станат пасивни и да отлагат задачите си до безкрай. Тяхната нужда от уединение понякога се превръща в пълна изолация от обществото. В любовта те са най-романтичните партньори. Те търсят духовна връзка, а не просто физическа. Когато обичат, те обичат с цялото си сърце и са готови на всичко за щастието на партньора си. Но често правят твърде много компромиси, губейки себе си в процеса на обгрижване на другия. На работното място те процъфтяват в професии, които изискват въображение и грижа за другите. Те са отлични психолози, лекари, артисти и социални работници заради своята емпатия. Като колеги, те са тези, които усещат напрежението в екипа и се опитват да го тушират с доброта. Рибите са символ на две риби, плуващи в противоположни посоки, вечната борба между мечтите и реалността. Моят съвет към рибите е: заземявайте се по-често и не забравяйте, че вашите чувства са вашата сила, а не слабост. Надявам се, че този разбор ви е бил полезен. Аз бях Фреди БГ. До нови срещи!